Понякога съм толкова добра, че цялата изтръпва ми боли ме. И вените ми сплетени в гора ми търсят ново благородно име. Понякога съм толкова добра и скриваме в кожа си чемшира на двора. Неизмислена игра ме търси и ръцете ми намира. Понякога съм светла като мед, тогава светли усни ме обичат. Понякога съм златен слънчоглед, красив като главата на момиче. Понякога съм бяла и добра, как рядко ми се случва да съм бяла. Тогава искам сън да подаря на всеки го и своята обич цяла. Да щупя на парченце от стъкло, да пръсна и добри ръце да сгрея. И дала сок на нечие стебло, да пази своята тайна, че живея.